хора, аз си и днес ще изтеглим томболата за PvP в Алгерия. Добре, в сайта сме. Сега линка. Слагаме да реднат. Добре, сега да видим първия победител. Първият победител е Иван Якото. Да, запис, записал се. Той печели първата там с 40 лега и фулсета. Иван Якото. А втория победител е Долна Слад БГ. Той е втория победител. Да, добре. Ето го. Втория. И първия е Иван Якото. Да. Добре, хора, надявам се да няма сърдити и ще продължавам да правя томбулки. Сега има томбулка в Razer, България и да, довиждане.